Ето как е на заден фон. Тази седалка някой си е спал тука. Я да видя отзад, бе. Широка ли е отзад наистина толкова колкото трябва да бъде? И така. Веднага, първото нещо, дето виждам. На Мерцедес са. Чупени са от ползване. Още едно дистанционно. Тук на детето Амазон пакет. Леле майко, леле майко. Наистина много ма кефи да... Аз съм явно някакъв вехтошар ли съм, не знам какво съм, обаче много ма кефа такива работи, човек. Много ми харесва. Трябва да почна да занимавам да купувам изоставени вещи. Леле майко, пинсета. Вижте къде е акумулатора, между другото. Едва ли виждате, но... Не е лоша колата. Пак има някакви следи тук по тавана, да ще иска чистене. А тя цялата ще иска яко чистене, човек. Не е лош, не е лош. Още едно дистанционно.